приятели, днес ще правя рум тура на къщата ни на морето. Ето, тук има една малка тераска. Имаше един телевизор. Тук са ни столчетата. Имаме градина. Ето я. Сега ще покажа стаята ми. Това беше тази. Това ни е стая, това е леглото на мамина тъщ, това е на сестра ми там, това е моето легло. Тук ни е шкафът и тук са ни нашите неща с сестра ми, дрежки, полички, клинчета, тук имаме роклички. Банята няма да я показвам, защото мама е там. Това е кухнята. И тук мощно легло, обаче не знаем кой ще спи там. И ние сега отиваме на море. Ще има за морето още. Гледайте. Това ще бъде след 1 час, примерно. Защото ще закусваме на морето. Хайде, чао, чао! Ой, съм го угасил.